Здравейте, аз съм Светли от Космос БГ и днес ще ви разкажа по-подробно за експеримента на двамата учени Дейвид Дънинг и Джастин Крюгър, които през 1999 г. публикуват резултатите от едно прелюбопитно проучване. Проучването става изключително популярно в световен мащаб през следващите години, а след 22 януари 2015 г. след публикуването на статията на Ваня Милева в уебсайта Naukov News, то става известно и в България. До ден днешен статията е прочетена над 978 000 пъти. Статията на български език носи заглавие "Ефектът на Дънинг-Крюгер" или "Как глупавите са твърде глупави, за да разберат, че са глупави". Случвало ли ви се някога да се опитате да убедите човек, който си има мнение по даден въпрос, но независимо от вашите усилия, независимо от доказателствата, които му предлагате, неговото мнение си остава непоклатимо? През годините и аз съм се убедил, че когато става въпрос за псевдонаука, например, че Земята е плоска или че човек никога не е стъпвал на Луната, вярващите в такива конспиративни теории никога не си променят мнението. Понеже ефектът е изключително важен, а е трудно да бъде разбран в подробности, реших да ви преразкажа опита, проведен от Дънинг и Крюгер. В края на 20 век професорът по психология от университетът Корнел Дейвид Дънинг попадна на любопитна статия във вестник. През 1995 г. един човек, известен като Макартър Уилър, решава да ограби банка. Уилър е наясно, че с помощта на лимонов сок може да бъде написано невидимо писмо, като буквите стават видими само когато писмото се намира в близост до топлинен източник. Логикът на Уилър е, че ако си намаже лицето с лимонов сок, то също ще стане невидимо за останалите. Крадецът дори прави селфи с фотоапарат, за да провери теорията си. И след проявяването на филма вижда празно петно. Не е ясно дали филмът е бил дефектен, дали фотоапаратът не е бил в изправност или дали Уилър изобщо е знаел как се снима. Крадецът е напълно убеден, че трикът ще свърши работа. Съдбовният 19 април 44-годишният мъж успява да ограби не една, а цели две банки. Полицията по-късно проверява записите от камерите на банките и вижда кой стои зад престъплението. В рамките на кратка спецакция Уилър е задържан. Крадецът е в шок. Как е възможно да са го хванали? Нали се е намазал с лимонов сок? Но в шок са и полицаите, които за да убедят Уилър, че това наистина е той, му показват самия видеозапис от видеокамерите. Това, което е изненадващо, е, че Уилър, дори след като вижда самия запис, никога не допуска, че теорията му е грешна и че ако намажеш лицето си със сок, това няма да те скрие от камерите. Как е възможно човек да продължава да държи на безумните си схващания, дори когато е оборен с логически аргументи? Професор Дейвид Дънинг е силно интригуван от случая с Макартър Уилър и заедно с Джастин Крюгър, който по това време вече се е дипломирал и е започнал да прави свои собствени изследвания в Корнел, решават да разберат защо невежите са толкова невежи, че са непоклатими в невежеството си. Ето каква е постановката на експеримента на Дънинг и Крюгер. Най-просто обяснено, на група от студенти им е дадено контролно със задачи, които студентите трябва да решат. След като предават контролното, изследователите също така им заръчват да надпишат как се самооценяват, дали смятат, че са се справили добре на теста или не, както и да напишат как оценяват цялостно своите способности и умения. Нека да обърнем внимание на тази графика. Участниците са разделени в рамките на 4 подгрупи на база на получените резултати. Тук са показани действителните тестови резултати. Тук как участниците оценяват собствените си способности като цяло. А тук как смятат, че са се справили на теста. Резултатите от опита на Дънинг и Крюгер показват следното. Тези от първата група, които са получили най-лоши резултати на контролното, имат много добра самооценка. Въпреки че са получили само 12% от възможния резултат, те смятат, че би следвало да са решили около 62% от задачите. Тези от последната група, най-добрите, които са решили над 80% от задачите, имат склонност да подценяват уменията си. Те също смятат, че са се справили на около 60%, максимум 70%. С други думи, компетентните проявяват тенденция да омалважават постиженията си, а некомпетентните имат много висока самооценка за себе си, която не отговаря на реалността. И това не е всичко. Когато участниците получават резултатите от контролното, добре представилите се успяват да разберат грешките си и да подобрят способността си за самооценка. Но тези от най-първата група с най-ниски резултати на контролното не само отказват да приемат лошия си резултат, но дори омаловажават сериозността на проблема и подлагат под съмнение опитната постановка. Некомпетентните не са в състояние да осъзнаят собствената си некомпетентност. След като резултатите от научното проучване са публикувани,
В началото наблюдаваният ефект е известен в науката като проблем за неумението и неосъзнаването. През годините обаче той става известен като ефект на Дънинг-Крюгер на името на двамата си откриватели. Изминали са близо 2 десетилетия от представянето на първите резултати и до този момент опитът е повторен многократно от други независими изследователи, потвърден е и можем да твърдим със сигурност, че е достоверен. На пръв поглед ситуацията изглежда безнадежна. Невежите не само не осъзнават, че са невежи, но нямат шанса да променят своето невежество, защото не могат да допуснат възможността, че наистина са невежи. Бихме ли могли да помогнем на обществото? Бихме ли могли да създадем повече грамотни и критично мислещи хора? Все пак надежда има. Когато на една от групите от оригиналното проучване през 1999 година е организиран кратък курс по логическо мислене, самооценката на тези хора става по-реалистична. Или, ако трябва да цитираме самия Дънинг, начинът по който можем да накараме некомпетентните да осъзнаят своята некомпетентност е да ги направим компетентни. Благодаря ви, че изгледахте това кратко видео. Надявам се да сте успели да разберете опита на Дънинг-Крюгер. За сега, чао от мен!